С този клип ще ви разкажа какви са симптомите при лимфом на Ходжкин. Има няколко основни симптома, които се наблюдават и за които лекарите ще попитат. Това са обилните нощни изпотявания, увеличени лимфни възли, което най-често се случва в областта на шията, тук от лявата част, или подмишницата, или в ингвиналните гънки. Висока температура, бърза загуба на тегло, сърбеж по кожата, необяснима умора и задух. Въпреки това обаче някои пациенти може да нямат налични всички симптоми, може да има само един. Има случаи, в които изцяло отсъства симптоматика. И какво се случва в този момент, ако няма такава симптоматика? Тук вече е момента, в който трябва да кажа колко са важни профилактичните изследвания и искам да го подчертая дебело, защото масово българите просто нямаме такава практика, нямаме го този навик. Оставяме нещата винаги за последния момент. Една пълна кръвна картина и редовни прегледи при специалист биха могли да съдействат с това нещата да се хванат на време, така че не го подценявайте. Повече за лимфома на Ходжкин ще откриете в другите ми клипове.